става, хора, съм Дихаш 505 и както виждате, днес ще играем Clash of Clans. Не съм сигурен точно какво ще правя, сигурно ще се бия и ще показвам там битки. Забравя го. Ще показвам битки и това е, нали, знаете, първия клип от Clash of Clans и сигурно ще правя по-често на Clash of Clans и така. Имам още една игра. Забелязай. Да. Както виждате, вече съм се развил доста. Не съм снимал на Townfall 3 съм и имам вече арчери и всички ми на макс. Имам и Clan Castle. Ще да снимам тук и така. Така, то не ми изглежда изобщо силен. Има такъв канон, дето е скрит. Такова уръдие, дето е скрит. Има арчери и тук уръдието е скрито, тук уръдието е скрито, значи ще търсим още. Този е доста добър, но не мога да натвърна, така че имам доста добре. Той е само отваряме. Това е много хубаво. Ако има само това е хубаво, защото значи ще атакувам първо с тези, нали? И след това чек. Само ще се достъпя. Ще бъде бързо. Ха-ха. Не си довършил, сигурно иска да направи ха-ха-ха. Така че изгледаме много силно. Когато атакуваш и че те нападат където искат, това е глупаво, защото добре на местата. Да. Да атакуват и готово. И хора, го убих. To our group. Good one. Така да снимам. Хора, виждате и Clan Castle имам. Това не знам. Clan. Не знам, аз искам да съм в клан на българи, да не взема да стана в клан на англичани и да в следване мога да... Едно е да прескачат обратката. Добре. Значи пак ще атакуваме. Ама този път тия, защото това са по-лесни. Добре. Беги. Трябва ми... Аз имам само арчери. Не трябва ти такива слот мене. Тези. Добре. Това. Хайде да видим. 50-50. Добре.
оръжието на втори левел, след това на трети левел. Аз не мога да чакам. Или взимам, или не. Или просто ги махам. Ето и сега да видим какво стане. Това какво направих сега? Да, все още не знам. Мисля да се обърнем скоро и този Golden Mine, защото ми е слаб и дава малко пари. Да. Може ли само за малко ще излезна от играта? Добре, хубаво. Аз мислех, че не ми такова... не ми засича звука и направо ще да е идея. Добре, сега не знам какво да правя. Нямам... не знам как се казва. Не знам дали това са български кланове. Или там как се казва. Доракс. Българскон. Това не мога да го апгрейдвам. Това не искам да го апгрейдвам. Това е за 3000, сериозно. Айде, ако нещо ме боли работа. И хора, ще нападам нечето. Нещо прави сега. Така, готово. Сега пробвам. Така, добре. Интересува, не казах, че добре, хора, значи ще такова така. Значи той би ми дал нещо, ама чете се. Много ще ми отнема много време и може би ще ми свърши време. Ще го нападна с това пътя. Добре, готово. Я тут не хочу,